По-интересно стечение на обстоятелствата, тези, които ме знаят от по-отдавна, знаят, че аз дълго време консумирах, пиех хранителни добавки за изчистване на целулита и водната сдръжка, обаче по здравословни причини с двойно прегъната жлъчка съм и тези хранителни добавки трябваше изцяло да ги спра. И точно там дойде мястото на този антицелулитен Thermal Fat Burning Gel, който има отслабващ и дренажен ефект и наистина работи като масажист. Мога да му дам 10 от 10 точки. Част е от моята антицелулитна програма и от моята антицелулитна домашна рутина за гладка кожа. Една част. Не разчитам само на него, правя и други неща, които подпомагат изглаждането на кожата. Това, с което ме спечели продукта, е първо съставките. Наистина уникална е формулата. И второ, че е много натурален. Няма изкуствени ароматизатори. Алха е божествено, наистина. Розово кадифе бих определила. С две ръце го препоръчвам на моите момичета и на обществото на Team Marina, които са част от програмите Dupefit и Ведра без целулит. Така че ако някой иска да разбере за тайните и моята рутина и как го включвам този Thermal Fat Burning Gel, защото имам специални указания за него, може да се включи или да ми пише за безплатна консултация.